Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online. Днес ви предстои да гледате едно доста интересно и шантаво сумо, където станаха доста глупости. Преди да започнем обаче, искам да благодаря на абсолютно всички, които дойдоха вчера на 12-часовия стрим. Също така не забравяйте, че в OZONBG има коледни намаления, така че ако някой все още не се е възползвал, може да го направи, а използвайки промокода PACTA-KOLEDA, получавате допълнителни 3% отстъпка. И ако искате още GTA 5 онлайн, не забравяйте да струшите лайк бутона, да се абонирате за канала ми, ако не сте го направили, и да си включите камбанката, за да получавате известия, когато качвам видео. А сега, приятно гледане! 3, 2, 1, мръсна газ! Дали ще успея да усъкътна някой? Мерси. Второ още... Нашите щяха да ме блъснат! Благодаря ви! Мале. Един изпадна вече. Боже, колко добър отбор имам. Монстъра изпадна. Този го обърнах. Давай бой! Нека си вляза в кръга. Тези техните очевидно не знаят какви коли да вземат. Оу. Каква блъсканица само. Изпадна ми капака. Не, грукичкият. Удри! Их, не успях да го отместя много. Доста тежка кола е избрал. Монстъра винаги си избира монстър. А, това е крадеца. Явно и той този път е решил да смени колата. Не успях да изкарам никой. Все още кръгът е твърде голям. Абе, защо? What? Вижте го как лети, бе! Леле, турбо съжравам. Стана разместване в последният момент. Той е приятел. Излизай. Един от нашите умря. Един от техните умря също. Добре, 5 на 5 сме. Харесва ми, че не умира толкова лесно. Има съпротивление. Олили! Не! Така, коцака умря. Няма що. Станахме 4 на 4. Прото с мръсна газ в мен. Така, можем ли да изкараме някой? Изкарахме наш. Имат човек преднина, което не ми харесва. Тази кола е много силна и трудна за блъскане. Охо, този ще се качи върху мен. Качвай се. Чакай, аз ще набия рязко спирачки, за да мина зад всички. Приятелче, времето изтича. Така, прото е отвън. GG. Мъртви са. И остана само един срещу нас. FNO Shadow. Монстър е, ходи в кръга. Крадец, това си ти грешка. Свикнал съм монстър да бъде с монстър. Отивай в кръга, аз ще го забавя. Ще се жертвам. Поне ще се опитам. Няма да стане работата. Не. За една бройка ме беше прецакал. Тук се напрегнах. Гасна там. Шадълчето е зад мен, нека аз мина зад него обаче. Их, ако мога да го обърна, ще бъде хубаво. Монстър, внимавай! Крадец, дръж се! Как ви бъркам? Айде, влизай навътре, бе. Добре. Ще оцелеем всички. Добре. Все някога ще го блъснем. Само да се засиля мъничко. Ето тук сега той трябва да завива. Их, не успях да го блъсна на този завой. Ето сега! Оооо! Колко хубаво му сипах! Не! Монстър, щеше да блъснеш мен, бе! Крадец! Пак те обърках. Така, мале, как не успя да изпадна? Да изпаднем. Какво ми става, бе? Боже. Как му върза? Добре, бави го, монстре, бави го. Крадец! Грешка. Чакай, не се разбрахме с теб. Ето тук набивам спирачки.
Не, направи място, не мога да вляза, края съм мъртъв. Добре, бе, половината ми кола беше вътре. Крадеца ще умре, той е с по-голямата кола. С богом, крадец. GG. What? Добре, умря. То беше логично. Започваме. Момчета, давайте да ги приключваме още сега. Ама два монстъра в отбора нещо не ми харесват. Така, ето! Започнах добре. Вече един е усъкатен. Не бе, крадец, какво правиш? Боже мой. Те нашите ме мразят, какво да направя? Аз блъскам, другите нашите блъскат мен. Колко съм лош. Бързо към кръгчето. Кой е тук, кой е тук? Опитвам се странично да го ударя, за да мога да го обърна. Леле! Каква каша само, боже мой! Ух! Знаят как да удрят обаче странично. Олеле, олеле! Добре. Тука стана тотална манджа с грозде! Бързо към следващият кръг. Ето е приятел. А, минах под него. Мога ли да го изхвърля? Не успях. Ах. Ако бях малко по-близо до ръбчето, можеше да ми се получи работата. Ай, нашия ме подкоси! Не! Кола! Абе, спрете да му удрете, не, нямам време! Край! Не мога да се... Yes! Раунд уинър! Браво, момчета, обръщаме ги! 3, 2, 1. Айде! Давайте пак така по същия начин, само че без да ме тролват, ей! Мога ли да блъсна някой още в началото? Така. Леле, нашия къде полетя, бе? Айде! Единия монстър се изтресе. Това е оригиналният монстър. Така, давай! Yes! Този е аут. Още след първото кръгче, което е добре. И кой друг ще умре? Никой. Еми, един човек. Един. Сега, доволно. Файре, дръж го. Атака. Ей! Не успях да го изблъскам. Ох, сърби му окото! Боже господи! Не успях да го обърна. Тежък сблъсък. Водим с двама човека. Давайте. Можем. Ах, вие двама ме блъскат. Помощ! Нямаше какво да направя! Животни такива! Така, GG! 2-1. Браво! От другият отбор останаха 6 човека, явно двама са лев, нали? Отказали са се. Което не е много хубаво, защото ще бъде по-лесно. Ето сега, вече и един от тях умря. Останаха още по-малко. Петима срещу 8. Мале! Прото как си полетя? Супер! Умря! Ами, 4-8. Буквално сме два пъти повече от тях. И това ще бъде адски лесно сега да го довършим. Чакайте, че те нашите малко се блъскат взаимно. Турбо, съжалявам. Давайте да го изкараме този приятел. Така. Оп. Вместо другият изкарахме крадеца и още един от нашите умря. Коцака. Ами, прекрасно. Няма що. F1 шадълчето. Ей, това е най-добрият от техният отбор. Трябва него да изкараме от игра. И ще се опитам да го направя. Ето сега. Колко мощно само го изпомпах. Приключи. Така, и остана един единствен човек от техният отбор. Ето този приятел, който ще унищожим и него. Ела тук, ела. Къде си мислиш, че отиваш? Идвам. Скачам. Леле, чакайте, че полетях много. Спирачка.
Кой се опита да ме изблъска? Файера? Ей! Фиренце! Така. Не. Изблъскахме ли го? Не! Изблъскахме нашия. Защо не ни се получава, бе? Оп, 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 под теб съм, под теб съм. Нищо не направих. Добре, очевидно това момче знае как да се пази, което е добре. Турбото обаче се опита да го изкара от игра. И аз мисля, че няма да му стигне време, за да дойде в кръга и ще спечелим. Я да видим. Добре, блокнах го. Ух. Двама от нашите умряха, какво се случва? Това, приятелче, се справя уникално. Браво, браво, харесва ми. Конкуренция има. Но до тук, айде! Какво стана, бе? Колата ми нещо изгуби мощност. Влизам в кръга. Той турбото ще го задържи отвън, като гледам. Не. Добре, вътре. Какво се случва? Еха! Този един оцеля. Толкова дълго. Окей, приятел. Време да ти сложа края. Айде с баром! Пътувай! Уу! Аз не губя на сумота. 28 бона в сака! Оу, yeah! До тук ще приключвам с днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да оставите по едно лайкче, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!